Днес можем ли да определиме Сърбия като наш съюзник и можем ли да смятаме, че имаме добри отношения с нея, както наскоро заяви един български дипломат, при условие, че в същото време Белград и нейният лидер отива в Москва на парада, прегръща се с Путин, който води агресия срещу Украйна, която намира подкрепа от целия Европейски съюз, включително и от нас. Вие си дадохте отговор на зададения въпрос много добре. Значи, как да ви кажа, лично ако трябва да кажа, аз съм много недоволен, че живеем в тази държава. Даже имам си един плакат, който ми е много мил. Западните покрайнини нямат нищо общо с Сърбия. Винаги го носим на 27 ноември на подписането на Нойския диктат. Този господин Вучич, той е един шовинист. Той не е шовинист, той е нацист направо, разбирате ли? Виждате ли му постъпките? Ту иска уж Европа, ту отива у Русия. Просто, как да ви кажем, той мисли, ние сме малки деца, политиците в България също прекалено много го респектират, което аз въобще не съм доволен и не знам, аз повече обвинявам нашите политици, българските, отколкото тия там, защото сърбите те много обичат моркова, а обаче тоягата е за тях. А показаха им и хървати, и босненци, и косовари, и всички. Само ние ги толерирам и мълчим. Не само сега това посланник е казал това нещо, което вие казахте. Ние страдаме предобед от сръбския шовинизъм, а следобед от българския нихилизъм и конформизъм. Господин Вучич, то въобще за мене той не е човек. Той идва в Босилград пред една година, забравих това да кажа. И мен ме арестуваха 5 часа, докато той бех арестуван в полицията. И накрая, като ми казаха да си вървим, аз им казах, не, няма да си вървим, че ми дадете в писмена форма това, защо ме държахте тук. А това ми казват, това в Сърбия няма да получиш. Пък викам, добре де, това Северна Корея ли е Сърбия или е какво е? Що е? Кажете си поне.